end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Азотни емисии на глава от населението от средното за Европейския съюз. И преди да се разделим, уважаеми слушатели, да обърнем внимание към една особено опасна тенденция в последните месеци по варненските улици. Все по-рядко голяма част от водачите губят навика да Никой не знае, че на 30 км от нея пък е най-високата там в региона, която и в джунглата, нали, Коба. И аз не сказах, защото